От тихото село Шишенци, където сватбите се помнят с песни, идва история, която ще се помни с кръв. Любов претеква и днес. Кървавата сватба в село Шишенци, нов сериал. Хайде, малките, почти сме вътре. Уха е на пролет и на дърво. Чувстваш ли как ни гледат? Да. Нито дума, само очи. Не звучи истинско. Има защо. Гледай го. Все едно времето го е забравил. Може би за това. Понякога и забравените места имат шанс. Или предупреждение. Тате, има ли някой вътре? Не, просто стара къща. Изглежда болно. Мамо, да си ходим ли? Ще влезем само да погледнем, после решаваме. Ще разберем, ако влезем. Полунощ токът не изгасва, светлината е изсмукана. 6-годишният Гого се буди от тъпана. Дигайте! Не спирайте! Не гледай! Дръж се за мен! Земята! Движи се! Духовете ни изхвърлят! Само напред! Колко далеч? Докато не спре звукът! Хайде! Разпръснат духовете на тъмнината, защото ти си сила и живот, да се вдигне Бог и да се разпръснат враговете му и да бягат от лицето му всички, които го мразят, да изчезнат като дим, да се стопят като восък пред огън, така да загинат на Историята, която всички в Шишенци шепнат, се връща. В снимката лицата изчезват. Прокълната сватба и онези, които я видят. Чувам камбаната. Когато сънят приключи. Веселбата била шумна, гайди и тъпани огласяли хълмовете. Шествието тръгнало към Шишенци, за да доведе булката. Пътят минавал през местността Чука, тясна клисура, където на Бельоро. Така разказват старите хора. В село Гюрич имало голяма сватба. Млад момък взел мома от Шишенци. Шествието тръгнало да я отведе към нейното село, през местността Чука. Вървели с песни и гайда, но облаците се сбрали. Пътят станал тесен, скалите надвиснали като грозни. Лите засвистели, конете се изправили на задни крака, а сватбарите хванали кой каквото намери. Настанало жестоко клане. Песните и гайдите били прекъснати. Пренано съдбата дебнела в клисурата. От скалите върхлетели татари, според други жестоки разбойници. Стрелите им свистели като змии, а сабите проблесвали в мрака. Сватбарите нямали време да се опомнят. Танците и песните се превърнали в писъци. Никого не пощадили, нито младоженците, нито кумовете, нито... Добре ли си? Да, или поне се опитвам. Беше кошмар, ужасен. От какво се събуди? Всичко наоколо все едно се рушеше. Чувах гласове, сякаш нищо не беше истинско. Тук си, в нашата стая, сутрин вече. Знам, просто... Направя кафе. Седи малко. Не, ще ти помогна. Само да вдъхна аромата. Добре, тогава бъркай ти, а аз ще сваря яйцата. Става. Мирише като неделя. Неделя е и закуската е готова. Благодаря ти, мила. След онази нощ това е най-доброто лекарство. Винаги ще имаш кафе и... Добре ли сте се наспали? Но глада е по-силен. Татко, кога ще тръгнем Искам за да ви училище? кажа нещо.
Мирише на канела. И на препечен хляб. Слушайте, мисля по нещо от известно време. Наследих къщата на дядо ми в Шишенци. Тя е стара, но здрава. Обмислям да се преместим там. В истинско село, с кози и всичко. Ще имаме. А ако се преместим, може ли да имаме кученце? Истинско, което ще тича в двора. Ако обещаете да се грижите за него заедно, ще помислим. Става ли? Добре, тогава да започнем да прибираме нещата. Тъкмо това щях да кажа. Аз ще подредя дрехите. Аз ще опаковам играчките. Да действаме, екип. Татко, какво беше това? Гума, спукана е. О, не. Ще спрем ли? Да, дръжте се. Добре, излизаме. Има ли резервна? Да, но никъде наоколо няма някой ще сервис. мине. Ще се огледаме. Добра идея. Гледайте за коли. Здравейте, спука на гума. Няма проблем, имам крик и време.